през 1998 година в Франция. Последното, на което националния отбор е играл. Сега ще видим и първия жълт картон пък в срещата. Карлос Охене го получава в 50-та минута. Карлос Охене успя да измъкне топката. Васил Панайотов остана да лежи на тревата. Запитване от отбори от Австрия и Швейцария, но в крайна сметка той е избрал да продължи своята кариера в ЦСКА 1948. Тук Елитон през втората част и начина по който неговият отбор изглеждаше на терена. Сега обаче Карлос Охене влиза в наказателното поле, комбинира с Ангел Бастунов. Той надясно към наредовното време на първата част. Хебър продължава да води с 1-0, сега атакува. Ангел Бастунов получава топката. Карлос Охене ще стреля. Охене, спасяване от страна на Александър Любенов към Симеон Мечев. Опитва да изведе Димитър Митков, само че там е Мартин Михайлов, за да се намеси. Карлос Охене с технични действия. Не успя да се измъкне. Шанс за контрадействие. Охене. Някои човека спритират в страни, нарушение срещу него или не. Напротив, няма да има такова. От страна на Арда. Карлос Охене сега с амбициозно изпълнение от далечно разстояние. Никакви проблеми за стража на домакините. Бързо предадоха владението на топката на своите домакини, играчите на Неманя Милянович. След това поредно нарушение, което води до още един жълт картон, този път Божидар Кацаров. И тук само неточния пас на Николас Пенев не позволи на тази атака на Хебър да завърши, поне с удар към вратата. Сега още едно центриране, топката е в краката на Бастунов и той я праща за четвърти път в мрежата на Етър. Насове на Мартин Величков. Ето още веднъж тук Карлос Охене се справи с трима играчи на Етър. А след това топката достигна до Ангел Бастунов, който нямаше как да сбърка от тази ситуация. Много напомня това по път. Двата големи спортни клуба в община Пазарджик. Охене. През вече далечната 2016 година Охене дебютира в българския футбол. Сега възможно за Атанас Камов, удар на пловдичанина, спасен.